Жени, малко за себе си. Казвам се Диана, 23 години, София. В момента уча магистратура в УНСС, международни икономически отношения. Преди това завърших бакалавър в финанси. Обичам да чета, да слушам музика. Хареса ли ти първото издание на Буквиз? Да, много беше забавно. И пак ще му се. Как ти се сториха въпросите? Трудни, лесни? Ами някои бяха лесни, други трудни. Каква би искала да е следващата тема на Буквиза? Не знам, може би литература по-общо нещо. А самата ти какви книги обичаш да четеш? Ами разнообразни, но предпочитам класика като цяло. Мерси.